И здравейте хора, аз съм Amazing Boy и това е епизод номер 2 от Survival Games. Преди да започнем с играта, искам да ви кажа някои неща. Само да се качим тук, да се виждаме по-добре. Така. Първо искам да се извиня за това, че не съм качвал доста време. Причините са две. Първата причина е, че съм в private сервер на име Bombcraft. Най-вероятно повечето от вас го знаят, някой не. И честно казвам, сега ми е интересно там и ако се чуете защо не снимам там, понеже чакам, нали, да се развия поне малко и ще снимам, нали. Другата причина, поради която не снимах, е, че ми се развали в рапса, не се чува гласа, но както и да го правя го това вече. И да, отново се извинявам, че не съм качвал, просто казах ви защо. И да, това е общо взето. Сега, нека влизаме в Survival Games. Ето тук ще влязам. И вече очаквайте клипове и там в Bombcraft. Ще избера този кит. Сега чакаме. Само да видя. Ще го намаля малко. Така е добре. И започваме. На кой мап? Добре, играл съм го. Ще бягам в средата. По принцип не бягам в средата, но този път може да извада късмет. Така. Добре. Добре, как? В смисъл, влязаха в инвентара ми, а след това изчезнаха. Нямам представа. Тук някакви честове. Добре, то не знам дали са го видели. Добре, явно да. Тук ще оставя това. Добре. Така, сега броня и едно хубаво оръжие. Така, добре, това е един същи. Не, това е по-добре. Но поне имаме доста храна, което е хубаво. Тук нещо. Да, ето чест. Супер. Стоун меч. Избрах кит, който мята бравието. Много е яко. Много ме кефи. Така, това го отворихме. Не, добре. Тук нещо. Не. Добре, тръгвам, но там може да има нещо. Мисля и, че и в кораба ще има хубави айтеми. Най-вероятно тези честове са отворени. Това може да им потрябва. Не са ли? What? Добре. Даже видях там хора да минават. И ми стана чудно как не са отворени. Тук също. Добре, имам доста храна. Стрели, само лък нямам. Тук нищо. Добре, тук още. Супер. Лък нямам, вече имам. Добре, само да си нареда инвентара. Това тук. Две стрели имаме. Но и те не вършат работа. Така. Това клип мисля, че ще бъде на 1080p, но не съм сигурен, поне ще се опитам толкова да го направя. Ако не стане, значи не ми е харесал или имал някакъв проблем. Тук нещо. Тук може да има. Лясто влязох. Не, но няма нищо. Така. Не знам защо не виждам никой. Сам си играя. И добре, ще усиля това малко. Ти не се чува. Не знам дали вие чувате. Това е стената. Не, бързо. Сега ако ме убие, много ще садна, честно. Добре.
Аз забравих за това, за стената. И ще чуда какво е това. Какъв е този шум. Добре, много интересно да... Supply drop. О, аз май съм наблизо. 970-720. Там мисля, че... Аз не съм по координатите, така че... Добре, тук няма нищо. Така. Не, тук се отдалечаваме. Но както и да е, няма да отивам. Тук нещо не. Добре, хората се избиват, аз тук сам си играя. Ще тръгна насам. Къде беше спална само, че мисля, че там. Да, би трябвало да е тук. Нямам и левел. Ако имах, ще е хубаво, но нямам. Добре. И няма никой на спаун. Тук нещо може някой да е пропуснал. Добре. Тинцето не може да се вземе, нали? Троуинг. Това мисля, че беше само за кит. Да. Това е само за кит. Така. Но не виждам никой. О, как пада FPS-а. Не знам, наистина. Мисля, че е заради... виждам някой на мапа. Дори мисля, че са двама и са тим. Не предполагам. Като гледам не се бият. След там, бе. Добре, сега ако ме види, мисля, че ще остане там. То откъде се качи? Ще пробвам я да се... Добре, тук виждам доста хора на картата. Така, ето това. Приготви се да умреш. Или аз да се приготвя. Добре, те са тим. Малко. Добре, много мраза така, като има някой тим, просто... Добре, хора, това беше от клипа. Вече очаквайте клипове и на Bombcraft. Просто снимах този клип сега на Survival Games, понеже стават най-бързо. И играта си е бърза. И за това извинявам се още веднъж, че не съм качвал, но не беше по мое желание. Така че да. И благодаря, че гледахте и чао. Много интересно да... Supply drop. О, аз май съм наблизо. 970-720. Там мисля, че... Аз не съм по координатите, така че... Добре. Тук няма нищо. Така. Не, тук се отдалечаваме. Но както и да е, няма да отивам. Тук нещо не. Добре, хората се избиват, аз тук сам си играя. Ще тръгна насам. Къде беше спална само, че мисля, че там. Да, би трябвало да е тук. Нямам и левел. Ако имах, ще е хубаво, но нямам. Добре. И няма никой на спаун. Тук нещо може някой да е пропуснал. Добре. Тинцето не може да се вземе, нали? Троуинг. Това мисля, че беше само за кит. Да. Това е само за кит. Така. Но не виждам никой. О, как пада FPS-а. Не знам, наистина. Мисля, че е заради... виждам някой на мапа. Дори мисля, че са двама и са тим. Не предполагам.
гледам да се бият след там, бе. Добре, сега ако ме види, мисля, че ще остане там. То откъде се качи? Ще пробвам я да се... Добре, тук виждам доста хора на картата. Така, ето това. Приготви се да умреш. Или аз да се приготвя. Добре, те са тим. Мамка. Добре, много мраза така, като има някой тим, просто... Ми добре хора, това беше от клипа. Вече очаквайте клипове и на Bombcraft. Просто снимах този клип сега на Survival Games, понеже стават най-бързо. И играта си е бърза. И за това извинявам се още веднъж, че не съм качвал, но не беше по мое желание. Така че да. И благодаря, че гледахте и чао чао.